защо се спестяват курсови при ежедневното извозване на сметата от населени места и това се съгласували с отделните кметове на населени места. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Станчев, ще започна от последния въпрос. За да се признае един курс за извършен, в пътния лист на шофьора се полага подпис на кмета на населеното място. Съвестните кметове, казвам го тук, защото обикновено те и съвестните кметове са и на сесия. Така е, колеги, сега, това е истината. Тези, които са съвестни, като дойде колата, обаждат им се, ходят с колата, гледат или пращат човек и всичко е както трябва. Сега там, където естествено, че пропуски има и проблеми, той въпрос не е случайен, нали? За да има въпрос, има проблем и постоянно на съвещание с кметовете, това е да напомням, вашия подпис узаконява курса. По отношение на контейнерите. През 2012 година е проведена открита процедура по реда на Закона за обществените поръчки с предмет доставка на съдове за събиране на твърди битови отпадъци за нуждите на община Карлово по обособени позиции. Като вследствие на същата са сключени договори за доставка и са доставени 2012 118 броя контейнери тип Бобър, 300 броя кофи метални, 10 броя контейнери метални 4 кубикови, 50 броя контейнери пластмасови и 125 броя кофи пластмасови. През 2013 е проведена открита процедура по реда на Закона за обществените поръчки със същия предмет. Сключените договори за доставка по съответните обособени позиции са прекратени по взаимно съгласие на страните, като не са осъществени доставки. А доставки не са осъществени, защото не сме имали средства да платим тези доставки. През 2014 тази година сме доставили 46 броя контейнери тип Бобър, втора употреба, чешки, на цена около една трета от цената на новите български контейнери, които по оценка нашия на господин Нетов, като здравина може да се окажат по-здрави от новите български контейнери. Ще ги видим. Така че общо 2012, 2013 и 2014 са доставени, ако ги сумирам, 158 броя контейнери тип Бобър, 300 броя метални кофи, 10 броя метални контейнери тип 4 кубика, които между другото са много здрави и един такъв контейнер може да се ползва десетилетие, 50 броя контейнери пластмасови, които сме ги купували, за да закърпим положението, защото цената на един пластмасов контейнер тип Бобър е на около два пъти по-ниска, отколкото металния, и пак 125 броя пластмасови кофи. От началника на звено чистота имам няколко докладни при мен в момента и съм говорил с счетоводството при възможност до края на годината да направим доставка на още 46 броя контейнери втора ръка от същите от Чехия. 46 броя, защото толкова събира един курс на доставка в голям камион. На тази, пак казвам, цена е една трета от новия български контейнер и да закупим около 300 броя пластмасови кофи, за да потушим напрежението там, където има нужда от съдове. Няколко думи, за да стане ясно на всички. На всеки 6 години трябва да бъдат подменени тотално, това е срока на гаранция на един контейнер тип Бобър. За да поддържаме около 1300 контейнера тип Бобър и около 80, Чудомир Нетов тук ли е? Да, да. Колко 4 кубикови имаме като бройка? Имаме 56. Около 100.
Е, не са 200, той каза 96. Не сме, те са много здрави. Така. Около 104 кубикови контейнери трябва всяка година. Сметката е проста. Да купуваме по 200 нови контейнери, с които да подменяме изгнили и така нататък. Тъй като ние сме купили за 3 години 160, естествено, че състоянието на контейнерите не е добро в общината. Правя една проста сметка. Един нов контейнер тип Бобър, закупен на българския пазар, е между 600 и 700 лева. Зависи от цената на метала, от цените, които са дали участниците в процедурите по Закона за обществените поръчки. Това значи, че всяка година, и това ще го видите в бюджета за следващата, ще предвидим 150 000 лева за закупуване на 200 броя контейнери тип Бобър. Освен обаче тези 200 контейнера, които трябва да купуваме всяка година, трябва да купуваме и минимум 700 еднофамилни метални кофи. Колко метални кофи имаме в общината, господин Нетов? Метални кофи в общината имаме около 3000. Значи, малко съм завишил, значи още по-добре, поне 300 кофи трябва да, или 400 кофи. Те са по около 90 лева, ето ти ги още 40 000 лева. Значи 200 000 лева всяка година в бюджета от такса смет трябва да заделяме, и това ще го видите в бюджета за следващата година като перо. За да сме що годе добре. В момента не сме добре поради чисто финансови причини. До края на годината ще се опитаме да купим още 46 броя контейнери втора ръка, за да закрепим положението, и около 100 до 200 броя кофи еднофамилни. Това мога да поема като ангажимент. Така. И оттам нататък да ви давам сега колко кофи. Естествено, всички кметове имат докладни при мене, колко бобри са им необходими. Средно в големите села трябва да се сменят между 20 и 30 контейнера. Средно. Значи спестихте ми въпроса, началото на въпроса. Защо се спестяват курсови при ежеседмичното извозване на това? Другото, го знаем много добре какъв е реда, нали, и че се подписват метрите и т.н. Въпросът е... Не се правят. Значи аз предполагам, че отговорът е поради липса на финансови средства. Така очаквах да ми отговорите, поради липса на финансови средства, когато има затруднения, не се извършват извозването на сметта. Само че, ако това е изключение, е приемливо. Но то се превръща в принцип и в практика в някои населени места. Просто става два пъти в месеца. И то в едни и същи седмици, през седмица. И другото, което е характерно, че има разлика в самите населени места. В някои населени места се правят по два пъти се пропускат, а други се пропускат по един път. И сега ще ви задам директно въпроса, който на мен ми зададе. Абе, господин Станчев, дайте сега в момента, доколко знам, Аликичук там прави графика. Където той излезе. Така ли? Вика, дай да назначим един от село Васил Левски, да може село Васил Левски да бъде така в същата ситуация. Село Васил Левски най-често. Значи, господин Нетов, въпросът е, да не влизаме в дискусия. Аз живея, даже не е необходимо да питам кмета на село. Моля? Значи, когато има питане, разговорът се води само между кмет и питащето общинска съвет. Ще помоля никой от залата да не се намеси. Благодаря ви за констатация. Значи, аз живея в това населено място. И го виждам в последните месеци как се превръща в тенденция, то поредица от месеци, не са един-два месеца. И в момента, тази седмица, която трябваше в петък да минат, говоря за индивидуалните кофи, тези едно-едно, където ги ловите. И в момента, и даже тази седмица, която минат. Така че всички тези приказки, които ги приказваме, са хубави. Можем да намерим на всяко деяние някакво философско оправдание или
обикновено това, което следва, няма финанси, няма. Но ми се струва, че трябва да има някакъв просто по-добра организация и по-добър ред. Кофите са достатъчно, зададах въпроса тук също, по какъв начин става разпределението, защото на следващия въпрос, аз ще ви поставя същия въпрос, който ме. Къде се провеждат партийните събрания, да идем да си поръчаме кофе? Значи, не знам какъв е реда и ви не ми отговорите, аз съм го записал. Значи, сега, има ли значение коя партия? Въпросът е така, къде, по какъв начин гражданина може да се запише смяна на индивидуална кофе? Това е, и това са ми въпросите. Сега, вие ми отговаряте. Господин Кабаев, ако правилно имате право да дадете становището на общинския съвет? Такъв списък има. Записването става или по телефона в информационния отдел, или който има желание да дойде. Има. Така, колко човека има в списъка, господин Нетов, до сега по памет? Нарушаваме правилник. Така. Колеги, друго нещо, ние търсим по-добро качество и по-малко разходи за чистотата. В момента приключва процедурата по избор на фирма, която да извършва тая дейност. Има двама участници. Комисията знам, че е приключила работа, но има един срок за обжалване. По предварителна информация, едната цена е около, казвам предварително, защото не съм видял още, около 1,5 милиона, другата обаче е под милион, 900 и под милион. И комисията най-вероятно ще се спре на този, който предлага по-добрата цена, поне аз госпожа Люртова е възложител, така че ние ще имаме до година, за да си позволим да сменяме съдовете, ние трябва да намалим разходите за дейността сметосъбиране и сметоизвозване. Още нещо, господин Станчев, едно изречение. Тук не слагаме необходимостта от смяна на автомобили в момента. Техниката на чистотата е на 15, 17, 12 години. Всяка година господин Нетов се вижда в чудо как да ги поддържа тия машини. Идва си фирмата, която е спечелила, с по-малко пари, с тяхни машини, ние не харчим пари за машини. Общината само поддържа съдовото стопанство. Това е нашия ангажимент. И контролира работата на тези, които са спечелили процедурата. Ще опитаме и този вариант. Намалени разходи, по-добро качество и дай Боже до година от 1 януари вече да наистина да имаме качество на работата. С това приключвам. По този въпрос. Да, следващото питане. Нямам право по правилник да репликирам след изказването на кмета. Да, и приключихме. И все пак ще нас се позволя. Да вкарайте фирмата, тогава ще да видим какво се случи. Така, продължаваме нататък. Какво е състояние на пътищата и настилките в населените места в община Карлово, според оценката на общинската администрация? Какви финансови средства са вложени за ремонт на пътища и настилки в населените места Карлово, за 2012, 2013 и 2014. Пренасочвани ли са планирани средства за подобен ремонт и ако са пренасочвани, кога и къде? Моля ви, за населените места говоря тези... Извън Карлово. Извън Карлово и в населените места, не говоря за между селищата си. Пак почвам от последния въпрос, който го има в писмения отговор. Не са пренасочвани средства, затова няма как да дам къде са пренасочвани. Така, състоянието на общинската пътна мрежа, мисля, че го познаваме всички добре, тези, които пътуваме по-често из общината. Най-големият проблем на нашата община е, че последните 30 години нов път по стандартите на както се прави основен ремонт и рехабилитация на територията на общината не е правен. Може и повече. Какво правим ние с пари, които държавата ни отпуска и които са в размер на около 390 хиляди лева по памет? Има ли от финансите тук човек?
Бюджета го има, 390 хиляди лева. Ние трябва да поддържаме целогодишно цялата пътна мрежа на територията на общината без населените места. За тази цел са необходими два пъти повече средства. Около между 700 и 800 хиляди лева. И в този хроничен недостиг на средства в последните 20 и няколко години ние се мъчим да кърпим положението, не само на, като кърпени на дупки, но кърпим положението. С тези недостатъчни средства успяхме да направим основен ремонт на участъка Слатина-Розино, който беше в ужасно състояние. Сега е в щогоде така позволяващо движение състояние и всяка година тези средства ги насочваме към различни участъци от общинската пътна мрежа. Така, ще ви прочита по години. Искате ли по години или това го има в отговора, няма смисъл сега да ви чета цифрите. Къде, колко средства е отчетени с протоколи, с всичко и реално вложени. Това, което питате вие за населените места, това е разход, който ние трябва да направим със силите на нашия собствен бюджет. Както за града, за Карлово, така и за всяко населено место. И сега аз ви зачитам 2014. Ремонт и рехабилитация на общинска пътна мрежа по обособена позиция номер 1. Участъци за ремонт и рехабилитация, одобрени от Общински съвет, 384 хиляди лева с ДДС, това са парите, които целево идват от държавния бюджет. 15 хиляди лева Московец Богдан, 17 600 Войнягово Климент Каравелово Богдан, 172 515 Столетово Слатина Розен. Предвид трайното разрушаване на настилките в отделни населени места, отпадналите порой на дъждове на територията на община Карлово, е подготвен и защитен проект за финансиране на тези улици на територията на община Карлово като средства, както следва. Укрепване устоите на каменен мост на реката Тла дире Каравелово, 92 000 лева, реализирано. През настоящата година със средства от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет и с общински средства се отделят за Столетово, улица 1, 15 977 лева, улица 6, 50 737 лева, общо 66 712 хиляди лева, Розино, улица Гагарин, 30 349 лева, улица Пролет, 47 023 лева, улица Гео Милев, 46 399 лева, улица Васил Левски, 44 431 лева. Е, това са, господин Карали, улиците. Улица Дерменка, 578 лева, улица Еделвайс, 868 лева. Или за Розино общо, 169 651 лев. Карлово, улица извън регулация, източно от Сухото дире до оградата на бивш текстилен комбинат, над улица Елена Снежина, 11 023 лева. И за квартал Сушица, улица Зелена Поляна, 13 752 лева, улица Дакова, 17 240 лева и 12 стотинки. Общо 42 016 лева за Сушица. И за Клисура, улица Стоян Веженов, 184 584 лева и 50 стотинки. В момента се пуска процедурата за избор на изпълнители за Столетово, за Розино, за Сушица, за Карлово, за Столетово казах, и за Клисура. Част от обектите, ако времето позволява, ще бъдат завършени до края на новата година, другите ще бъдат прехвърлени в подходящо време за следващата година. Тоест, ако сумирам цифрите съвсем грубо, става въпрос за около 580 000 лева, които ще се вложат в, пак повтарям, Столетово, Розино, Клисура, Сушица и Карлово. И ще завърша с едно изречение.
От сега ви казвам, че за следващата година в бюджета ще разделим поддържането на общинската мрежа на три позиции. Едната е междуселищна, с тези 385 000 лева. Другата ще бъде в населените места без Карлово. Там ще ви предложа, зависимост от бюджета, около 120-150 000 лева. И за град Карлово около 100 000 лева. Това според мен като цифри, които се очертават в бюджета за следващата година, ще можем да отделим или от нашия бюджет около 250 000 лева и от общината около 385, така че говорим за 600 000 лева. Сумата, която ни е необходима, е около 1 милион и продължаваме да работим в един хроничен дефицит. Приключваме с това. Становище. Какво становище? Аз натъртих два пъти, че искам информация за състоянието в населените места. Вие ми казвате сега междуселищната пътна мрежа, какви пари и какво. И още повече, когато в един отговор 4-5 пъти се употреби думата ще, то представа да бъде отговор на въпроса на това, което е, се е случило. Говорите това, където ще, Столетово, Розино, Карлово и това. Оставаме с някакво чувство, че тези хора, които живеем, граждани на община Карлово, извън град Карлово, сме втора ръка хора. А не бива да е така. Значи Карлово, верно, че може да го приемем, че е локомотива на общината и т.н. Много хубави неща се случват в Карлово, обаче за сметка на това по силата пук на клеп ни се дава. В продължение на дълго време. И аз тук задавам въпроса, но разговарям така с някои от кметовете. И това е обезпокоително. Верно и може да има някаква ваша логика в тази политика, която се реализира, но по останалите населени места, особено тези, които не са на бюджет, отделен бюджет, нещата са плачевни. И не бих искал да се поставям аз на място на кмет на населено място. Предварително ви благодаря. Господин Тобаев, ще изразите съвсем накратко, аз разбирам загрижеността на господин Станчев и аз я споделям и всеки ден си говорим с кметовите. Естествено, ако финансовото състояние на общината беше по-добро, щяхме да можем да отделим и повече средства. Ние в момента сме постоянно в позиция да изплащаме стари задължения по запори, това ни изяжда голяма част от бюджета. Аз не исках да го казвам, а това са реалностите. Дали имам някакво виждане, то при всички случаи не се пречупва през това кой кмет от коя партия е избран, кметовите го знаят много добре, а е до възможности и до приоритети. И се надявам държавата, като гледам как се развиват нещата, пак бюджета няма да е достатъчен, пак ще работим в дефицит. Ще се постараем следващата година в бюджета да отделим средства за изкърпване на улиците в населените места и за поддръжка спрямо броя на населението. Тоест да има някаква справедливост. Ако в едно населено место живеят 2000 човека, средствата да бъдат за 2000. Там, където живеят 150, за 150. Знаете всички, че от данъците и таксите на Карлово се издържат останалите населени места. Това е горчивата истина. Така. Така че, господин Станчев, благодаря за загрижеността. Тя е и моя, не само ваша. И на кметовите. Да, ми последващо питане. Да, мога на адвокат Кето Еми, да зададе своите въпроси на кмета Монтанова. Уважаеми господин председател, колеги, аз се занимавах скоро по един въпрос с едно дире, прословутото дире, което отнася пътя, свързващ Бежбунар с улица Балканска. И то го прави два пъти тази година. Като причина за това е един прак, който променя посоката на водата
и оттам нататък билата става. В момента виждам, че са насипани така, доста камиони с пръс и други инертни материали, но се направих труда да ида в момент, в който имаше доста голяма вода, слизаща от Балкана, и забелязах, че много скоро при подобен проливен дъжд пак ще стигнем до насипване на този прословут път, който стои няколко месеца и възпрепятства 5-6 жителите на 5-6 къщи, които остават блокирани със своите автомобили. И за процесуална икономия искам да направя едно полупитане и съобщение. Казвам полупитане, защото кмета няма да може да отговори в този момент. Искам да ви съобщя, че в село Розено назрява скандал. Скандала назрява по простата причина, че е продаден общински имот, който се добира на изхода на село Розено, там дето е детелината за отклонение към бившите вили на ВМЗ и Горско и така нататък. Там е продаден този имот и остава затворени около 10-15 собственика на имоти. В момента има съобщение от владеещия този имот, че затваря достъпа до тези имоти, а там има краварник, има овчарник, има ВЕЦ, има частни вили и на практика не може да съществува имот без достъп. Затова в следващото ми питане, то ще бъде такова на следващата сесия най-вероятно, ще задам с пълна сила този въпрос към кмета. Предполагам, че той към момента не е уведомен и няма да може да отговори. Благодаря ви. По другия ще кажа следното. Аз също получих жалба за ограничен достъп. Дал съм веднага, вчера получих тая жалба, така че съм информиран. Дал съм на ТСУ-то да работят по въпроса. Трябва да намерим разрешение. Ако сме готови, можем да го предложим като докладна към вас и между двете заседания на подписка, така че работим. По основния въпрос в питането от Гърми е един и той е много кратък. В момента съм възложил изработване на проект, защото точно това, за което говори господин Енев, като проблем, налага да се проектира, да се изгради един водосток с достатъчно голямо разстояние просвет или клиранс, както се нарича по западен образец, за да не се спира водата, която идва от планината, и се налага укрепване на с подпорни стени на дерето. Как се казваше дерето? Така. Това, което мога да поема като ангажимент, в този сезон вече строителство не върви да се прави, да имаме до края на годината проектирането със съответните строителни разрешения, басейнова дирекция се ангажира, има 2-3 месеца проектиране и съгласуване, и средствата да ги потърсим по две линии, бедствия, аварии, междуведомствената комисия и другата част с нашия бюджет. Това като ангажимент мога да го поема. Като е готов проектът, ще бъдете информирани за каква стойност става въпрос. Според мен няма да е по-малко от около 150 до 200 хиляди лева. С укрепване на стените на дерето. Благодаря.
Аз отново няма да благодаря на кмета, защото няма да бъда аз, но просто молбата ми е, изисква се едно канго или хилти, поне западната част на този проект да бъде примахната, защото докато чакаме този проект и водата ще отнесе пак всичко както и досега. Благодаря ви. Все пак.